правите нещо, станете, няма да могнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстоял да се моли за нас, Той би ни избавил толкова велик, Той ли би ни запазил да сега свободни, водици ни няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви дни. Господ, помолим се, Господи, помил, ляко свято си Бог и нашите слава сила, от Твои си не способно си ни, и обай Тебе Бог, и всички присъстващи на Господа се помолим. Господи, помилуй за преосвещението на нашите полетни колаги, за често презитърство, за дяколството Христа,